Звездите на българската поп и рок музика се събират на една сцена. Поводът 20 години от създаването на музикалната телевизия ММ. Сред изпълнителите, които ще пеят на концерта през март, са Абсурд, Д2, Ирина Флорин, Графа, Стенли и много други. Всички те ще изпълнят най-популярните си песни, но в нов аранжимент. Любимата телевизия на няколко поколения меломани вече не съществува. Идеята на организаторите обаче е да припомнят, че именно в ефира на ММ са стартирали кариерата си най-обичаните днес музиканти. Концертът ми, не знам, направо ми се разтоптява сърцето. Това ще бъде един празник на българската музика, който ще покаже колко много е направено през последните 20 години и колко още много трябва да се работи в тази посока. Телевизия ММ, това е... беше и ще остане емблемата на българската поп и рок музика. Единственото място, или поне най-ясното място, където можеше да се гледа българска музика. Това, което се шегуваха колегите за това, че сме станали известни покрай телевизията, това е самата истина. Така че това беше телевизията, която беше на сърцата не само на нас, но и на много млади хора тогава.